Полковникът от резерва Николай Кисьов е кандидатът за вице-президент на ЕНП. Кандидатурата му беше представена от кандидатът за държавен глава Мария Капон по време на пресконференция в София Прес. Основен акцент в предизборната кампания на кандидатите от ЕНП ще бъде националната сигурност. Както казах и в събота, президентът е върховен главнокомандващ на армията и гарант на националната сигурност. В днешно време националната сигурност е много повече, отколкото сигурност на границите, глобални отбранителни съюзи или съответно вътрешни сили на реда. Става въпрос за съвкупност на индивидуалната сигурност на всеки един български гражданин, личната сигурност на всеки един. Ние през цялото време на тази кампания ще говорим именно за това, че личната сигурност на гражданите в България е изключително важна. Тя включва както здравето на хората, доходите, проблемите с безработицата и всичко, което е свързано с усещанията им да живеят сигурни, както за образованието на децата им, така и за старините си. Искахме в ЕНП с тази кампания да представим една институция, такава каквато по Конституция може в най-добър вид да изпълни именно това – личната сигурност. Затова и предложението ни за вице-президент е на полковник Николай Кисьов. Искам да ви представя с няколко думи Николай Кисьов. Той е роден на 13 март 1959 година. Специалност икономист и инженер. Има висше магистър. Работил е в целия си живот и е служил под знамето на България и е служил за родината. Той има редица квалификации, като за щабни офицери на Кралския колеж в Холандия, Европейска сигурност, училище на НАТО в Германия, подготовка на щабни офицери в операциите по поддържане на мира, подготовка на офицери от националните командвания по подразделения, участващи в операции по поддържане на мира, на редица мисии, гражданско военно сътрудничество в операции за поддържане на мира. Бил е част от главния щаб на военно-въздушни сили и генералния щаб на българската армия. Командир е на контингента в операциите СФОР на НАТО и Алтея на Европейския съюз в Босна Херцеговина. Владее английски, сърбо-хърватски и руски, женен с 2 сина. Това е една изключително експертна биография. Той е безпартиен. Знаете, че единствената партия на хората, които служат на знамето на Република България, е родината България. С респект и удоволствие приех поканата на Единна народна партия и лично на госпожа Мария Капон за участие в предстоящите избори. За мен това е предизвикателство, а аз съм свикнал да приемам предизвикателства. В професионалната си биография до тук не е първият случай, в който съм се захващал за нещо и съм довеждал нещата до край. Въпреки че съм безпартиен, никога не съм бил човек без мнение. Затова приех и отправената покана. Може да звучи абсурдно за мнозина, но в последните години по пътя си към НАТО и Европейския съюз, към цивилизованото общество, България първо изпращаше армията си. Ние бяхме първите, които свикнахме с стандартите на съюзниците. Първи, които приехме порядките. Първи започнахме да общуваме като приятели. Първи влязохме в стандартите им. Колкото и да е абсурдно, след нас се движеше и гражданското общество, и политическата система. Имах честта и ангажимента да съм един от тези, на които армията и държавата повери да участвам в този процес. В същото време, мястото на българската армия в обществото, на българските офицери, сержанти и войници, съвсем не е това, което трябва да бъде в една цивилизована, демократична държава. Уважението, което
се дължи на тези хора, които във всеки един момент са готови да жертват живота си за страната, не е на нужното ниво.